Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. С първите за деня новини по света у нас. Аз съм Роман Йовчев. Американски военен кораб е отговорил на сигнала за бедствие на превзети от въоръжени нападатели край бреговете на Йемен танкер Сентрал Парк и в момента плавателният съд с екипажа му, сред който има двама българи, са извън опасност. Информацията е потвърдена от американски военни, както и от компанията оператор на кораба. Към момента не е ясно кои са нападателите и как са напуснали плавателния съд. Инцидентът е последният от поредицата атаки в региона на Близкия изток, откакто на 7 октомври започна войната между Израел и палестинската ислямистка групировка Хамас. Преди дни в Червено море беше задържан друг, свързан с Израел кораб, на борда на който също има българи. Все още има селища без токи, затворени пътища в страната. Над 280 училища в 13 области ще останат затворени днес. Най-тежка е ситуацията в Североизточна България. Близо 25 000 са без ток в Русенско. 38 населени места в областта са все още без електрозахранване. 48 електропроводи за средно напрежение от 20 кВ са повредени в региона. Повредите са от най-различен характер, като преобладават скъсани проводници, счупени конзоли и изолатори, както и пречупени стълбове. Екипите на електроразпределение Север продължават да работят въпреки усложнената метеорологична обстановка. В общините Борово, Бяла, Ветово, Две могили, Иваново, Сливо поле и Ценово ще бъде неучебен ден за всички детски градини и училища. Също така в Русенската професионална гимназия по селско стопанство Ангел Кънчев също няма да се учи. Там учебният процес е прекратен поради паднал електрически стълб върху физкултурния салон на училището. Бедствено положение е обявено в цялата област Шумен с изключение на самия град. Неучебен ден е за всички ученици в областта. Там също има десетки селища, без ток, на места няма и вода. Резервното захранване към подстанцията, която подава вода за Шумен, е включено и се очаква възстановяване на водоподаването. А в област Велико Търново също има населени места без ток. Кризисният щаб поиска помощ и от военните. Повече от 12 часа прохода Хаимбоаз остана затворен, като се стигна до километрични опашки. Остава затворен изцяло за автомобили пътят Варна-Добрич, въведена и забрана за движение на автомобили над 12 тона в двете посоки по автомагистрала Хемус. Затворени за движение са всички пътища в общините Ветрино, Суворово и Вълчидол, като в последната е обявено бедствено положение. Все още в десетки села в област Добрич електроподаването не е възстановено. Във Варна продължава разчистването на парковете, отпаднали дървета и на булеварди и улици от листна маса. Поради липса на достатъчно хора, озеленителните фирми днес ще започнат работа по-рано. Във Варна обявеното бедствено положение преди седмица остава в сила. Въпреки това учениците в града учат присъствено. От света. Израел и Хамас са склонни да удължат временното примирие в Газа, което изтича днес, твърдят източници, запознати с хода на разговорите между двете страни. Според BBC, високопоставен представител на радикалната палестинска групировка е заявил, че Хамас има готовност още от 2 до 4 дни, в които да не се водят сражения. Това би позволило освобождаването на още между 20 до 40 заложници. В третия ден от временното примирие бяха освободени 14 израелски и 3 заложници от други националности, сред които 4-годишно момиченце с американски произход. В замяна Тел-Авив освободи още 39 палестински затворници. В телефонен разговор с американския президент Джо Байден, премиерът Бенемин Нетаняху е казал, че Израел ще поднови военната операция в Газа след края на временното прекратяване на огъня, което според предварителния план трябва да се случи днес. Денят започва, продължава с Симеон Иванов. Още новини гледайте в 7. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.